Дойдоха две момчета с една кола и с нещо като колесар, му казват. Дойдоха с едно камионче. Изкараха някакви крикове. Изкараха някакви релси. Попитах ги дали всичко е нормално, те ни казаха да. Какво свързват тези две момчета, освен злощастието да попаднат на пътни помощи менте? И двамата са намерили телефоните на въпросните превозвачи от интернет и двамата вече отказват да ползват услугите на пътна помощ. Каква е цената? 45 лева, както бяхме говорили, при което аз извадих и дадох им парите и ги попитах за документ, при което те почнаха се спогледаха странно. Виж сега, ако трябваше да ти издадем документ, цената ще да бъде 65 лева. Тръгнаха да ми качват колата и в този момент почна да стържа и аз питам: момчета, всичко наред ли е така да стържа? И те казаха: да, спокойно, ние си разбираме от работата. Платих им парите, които искаха 50 лева и попитах: няма ли някакъв документ за услугата? И те казаха ми: в момента не нямаме документ, но ако ти е толкова спешен, казаха: дай ни още 20 лева и ще изкараме документ. Точно 265 на брой за цялата страна са регистрираните в Агенция Пътна инфраструктура фирми, които имат право да извършват дейността. На практика това означава, че из България законно работят около 1000 камиона. Само в София обаче камионите, които возят като пътна помощ, многократно надхвърлят тази цифра. По закон в момента всеки може да се занимава с тази дейност, стига да се регистрира в Пътната агенция. Има случаи, в които автомобилите, които возят като пътна помощ, не са в добро техническо състояние. Това обаче крие рискове както за сигурността на собствения ви автомобил, така и за сигурността на служителите, които работят с остарялата техника. Аз идвам да ви кача автомобила за 2 гуми, а ви чупа преден радиатор, пада автомобила, радиатор, интерколер, брони, фарове, всичко е това за ваша сметка. Преди няколко дена в КАТ Стара Загора е изтървано БМВ да падне от платформа. В интернет е пълно с обяви за услугата. Офертите са коя от коя по-привлекателни. Цените варират от 20 до 50 лева за репатриране на автомобил в рамките на София. Оказва се обаче, че повечето обяви са от частни лица, които не са посочили фирмата. Оставен е само телефон за поръчка. Пропуснато е да се спомене, че през нощта цените са двойни, че фактура най-вероятно няма да ви бъде издадена, а ако все пак имате късмет, ще се наложи да си я платите допълнително. Освен това, има реална опасност пътната помощ да дотроши и без това повредения ви автомобил. Повечето от пътните помощи, които са публикували обявите си в интернет, ще ви откажат обслужване през нощта. В случай, че все пак някой от тях се съгласи, фактура едва ли ще ви бъде дадена. Ало, добър вечер. Пътна помощ ли сте? В момента нямаме свободна кола. Аха. А колко струва тук в София да ми преместите колата с чупене? 30 лева. 30 лева. А издавате ли фактури? Че трябва да се отчита? Не. Не? Не можем. Да. Ало, добър вечер. Пътна помощ ли сте? Колко ви струва преместването на кола в София? 30. А издавате ли фактури, че трябва да отчита парите и ми е важно? Не. Не? Не. Направихме експеримент. Повикахме пътна помощ за уж развален автомобил. Набрахме един от номерата, публикувани в интернет. Този млад мъж се отзова на повикването 30 минути след обаждането ни. Още в първоначалния разговор заяви, че цената е 60 лева. За няколко минути мъжът качи колата на камиона и потеглихме към крайната цел. Ущупената кола беше завързана с един колан, нищо, че според изискванията за безопасност на движението, товарът трябва да бъде обезопасен с 4 колана на колелата на автомобила. А добре ли я вързахме? За 5 тонни по принцип. Въпреки заобикалянето на някои изисквания, стигнахме безпрепятствено до крайната цел. Дойде време за плащане. 60? Да. Май си толкова, провери си ги. Да, благодаря. А само да те питам, можеш ли да ми дадеш някаква фактура, касова бележка? Фактура, обаче фактура плюс ДДС и ако искаш утре мога да ти я донеса. Какво значи фактура плюс ДДС? Ти 60 лева плюс 20% ДДС. Колко е това? 72 мисля. Добре, що фактурата ми излиза за пари? Не трябва ли да ми е без пари? По принцип, така е. Как? Плюс 90. Нали Значи по принцип сега ще ти кажа, от 30 до 50 лева е за София. Обаче нощно време след 10 часа е двойно. А сега нямаш ли фактури? Не, сега няма как да те напиша. 2 дни по-късно получаваме фактурата. Това е фирмата? А фирмата? Да.
Фирмата е превозвач, защото е по ДДС, например, самата фирма. Разбираш, тя е... А тази ООД. фирма каква е? Тя е за репатриране. С тази фактура по принцип отиваш например, към застрахователите и можеш да си вземеш парички. Той си иска ли фактурата ми? Кажи, защото... Заплатихме 12 лева и получихме документа. Фирмата, която повикахме, е абсолютно произволно избрана, затова не споменаваме и името й. Показваме само схемата, по която се работи. Документът, който получихме, е издаден 2 дни след извършването на услугата. Фирмата пък изобщо не фигурира в списъка с регистрираните в Агенция Пътна инфраструктура дружества, които имат правото да извършват услугата пътна помощ. Според превозвачи от бранша, проблемът с пътните помощи, които работят без регистрация, не е само в София. Десетки собственици на такива компании от цялата страна се свързаха с екипа ни. Те настояват за строг контрол на фирмите в сектора и наказания за тези, които работят без лиценз. Много копърки без фирми, не плащат никакви ДДС-та, абсолютно нищо не заплащат. Не са отиде под дяволите. Всички камиончета, които возеха от чужбина и които работеха без никакви документи, в момента извършват услугата пътна помощ на територията на България и на София. Те правят дъмпинг на цените. Нелегалните пътни помощи в София са повече и от кучетата. И ако за кучетата взимат някакви мерки и грижи да не правят лоши неща на хората, за пътните помощи нелегални никой не си мърда пръста. В момента пътните помощи у нас, които работят с легални документи, нямат никакви отличителни белези. От Министерството на транспорта, агенция по вписването, където по пътищата, да се издава стикер, да се лепят на автомобилите. От пръв поглед да се вижда, че са с лиценз. Браншът очаква реакция от държавните институции. За тази сутрин Венелина Григорова, BTV.